Айде сефтето на драгата. Час и половина. Ама чакай се. Трябва да минеш от другата страна. Ете. Тръгвайте, майче. Гъци. Те тръгнаха. Айде. Направи ги на такова, направи ги на линейка по-хубаво. На пръстенче ще ги направя. Я, само те да се видят мамините сладките, къде са. Штрак. Дай сега малко пръстенче. Ето. Златото. Малко моцарце. Айде, толкова.